Тайсир Ел Джамал Мухамад. Това е човек, който се представя за зъболекар и лекува без никакви права в центъра на София. Какво засне екипът ни с скрита камера в зловещия му кабинет и какво обяснение даде стоматолога след това, Ева Костова разказва. За доктор Джамал ни разказа Виолета. Препоръчали го познати като човек, който работи бързо и взима малко пари. Няма вода в машината, дава чаша на пациентите, от които те пият, плюят в мивката, която си е към самата машина, която не е свързана също с никаква ВК инсталация. Водата се оттича в една туба. Видях, че той готви там, живее там, имаше дрехи, сакове. Той ми обясни, че е челюстно лицев хирург, че в неговата държава преди да дойде тук е бил гинеколог. Отиваме при доктор Джамал с скрита камера. Откриваме го в помещение, което прилича на всичко, но не и на стоматологичен кабинет. Табела няма. Дръжката на вратата също липсва. Влизаме едва след като някой ни проверява през пуснатите щори. Водим с нас Калина. Нали са чисти, че тя с тия бориме? Тук ти трябва да правим планта. Спокойно, няма да ти боли нещо. Забелязваме, че след като пациента преди нас става, докторът не подменя инструментите и преглежда Калина с същите. Как така? Как така? Просто не мога да го проумея. Какво гарантира, че предишният пациент, който е седял на стола, не носи някакъв вирус, независимо дали е на хепатита, на херпеса. Председателят на Зъболекарския съюз ни обясни какви са елементарните условия за спазване на хигиена. Задължението на всеки е да работи и да разполага с инструменти, които са автоклавирани. Не знае доколко правите разлика. Едно е сух стерилизатор, друго е автоклав. Показваме на доктор Миланов единствения подобен уред, който забелязахме в кабинет. Да, това е сух стерилизатор. Сух стерилизатор, заявявам го най-отговорно, съгласно нормативната уредба, съществуваща към момента, не се използва в практиките по дентална медицина. Калина е с 2 извадени кътника. Предстои да й бъдат поставени импланти. За манипулацията й е предложена цена от 2000 лева. Питаме доктор Джамал колко би взел той. Колко ще струва това нещо? Да, успокоителни. Следва кратък размисъл и... Двата импланта... Доктор Тайсир Ел Джамал Мухамад не е регистриран съобразно изискванията на Закона за съсловните организации на лекарите и лекарите по дентална медицина. Искаме телефон за връзка. Получаваме визитна картичка на рентгенов кабинет. Доктор Джамал драска телефонния номер, а отдолу записва своя. Обадихме се в кабинета и попитахме какво знаят за това. Вие не сте му позволявала такова нещо? Не знам, сега от вас чувам. Ясно. Не ми се обаждал, не ме е питал. На следващия ден се връщаме при доктор Джамал с камера. В Съюза не съм регистрирал, ще регистрирам. Ако не сте регистриран, нямате право да извършвате... Аз не работя както трябва, както мислите, примерно да работя. Аз съм спряла от миналата година. Обаче тук го правя като офис, но не работя като това. Да дойде някой да ми каже, че съм работил скоро. Идва ли са хора при вас, на които вие предлагате дори операция? Да, предлагах. Значи работите? Да. Предлагах вечера, дойде, консултира с мене, обаче само консултация. Инструментите дезинфекцират ли се? Не ги дезинфектирам, защото не работя. За преглед също ви трябват инструменти? Да, имам някои, така седят, обаче не, те са дезинфектирани, обаче не работя с тях, в смисъл. Автоклав, разполагате ли с автоклав? Не, автоклавирам ги на друго място понякога. Може на друго място, трябва при вас да е това нещо. Да, знам, обаче аз като нямам автоклав, дезинфектирам ги на друго място. Иначе тук го използвам като офис. Стоматологичен кабинет, офис или дом, оставяме да прецените сами. Но дано не ви се налага. За Събуди се, Ева Костова.